подмазваш. Ама Джентаро се сети да направи нова песен обаче. В смисъл, аз не слушам негови песни вече, да, ама... Ради, как можеш да слушаш на Джентаро песни? Даде, как можеш да слушаш на Джентаро песни? Оу. Ух, на мен малко ми отъпя. Няма да играем бейсбол. Няма да играем бейсбол, да. Искам дътмач. Или пък всъщност и той има мързи. Не съм... Питбул. Ще захапя питбул. Ще захапя TH питбулския гъс. Ох. Уибу даут. Ох, Вили, спри. Чупиха ми с слушалките, спри. Добре, спри, че ми се чупиха слушалките. Спри да пееш, моля се. Още малкото и... аз пък още малкото. Още малко чашата ще се троши. Ай, тогава след малко. Да, бе, майка му е стара. Ради майката на Билито е стара. Не, и нашите са стари. Не, млади са. Не, стари са, млади са, стари са, млади са, не знам. Чалъка. Раето чалъки. Мързима да бягам сега, има сняг. Оле! Аз знам къде е чакалите. На Вилито газа отскача също. Къде сте, ламангали? О, Вили! Хедшот ти набих. Аз съм ваш, да. Езерото. Да, е. Той река. Абе, той... Радо, той е река, не е езеро. Газа ми река. Не. Газа ми се ребяло. Да, бе, ти мечтаеш. Смещаеш да си пък джампър. О, виж го ти къде чакалил нашия. Ох. Радо. Ще има пляс. Ще има... Удрям по газа. Отбил си ти газа ми. Ради, ти имаш гъс мазен. Радо, ти имаш гъс, ама мазен. Гъс мазен.
А? И твой същия. Той си има име, бе. Той. А, той е. Приятно ли ти е? Пен... Дано не съм аз. О, гранатите дрънчат. И твоите. Твоите дори пеят. Излизам в... Ради, чули го, излизам в някакъв бейс билд. Добре, влез, ама ни го прати след малко. О, Ради тебе. Давай, твоите даже викат Коледа. Твоите могат да говорят. Те са бъгани. Давай, по скайп си говориш с тъшаците си. Глория. Спри да чакалиш. Кога чакалиш ще ти викам Глория. Ох. Били, чакай да направя 100 фрага. Имам 80, още 20. Оле. Оли. Ти си спит. Добре, само малко. Половин спит хак. Ох. Мързима да се фащам на бас. Ако имаш такъв... Аз ако... Да, бе. Хуя ти може да... Да, бе, страх ме от твоя звяр. Направо пищя. Виж макъв съм чакал. Оле. Си, Радомиле. Лян се отказа от пейнтбола. Чули го, Вилян? Аз... Да. В момента ям. Не ме занимавайте, моля. Ох. Мать хакера във въздуха ме уби. Я виж, трупа ми остана във въздух. Си Джоро пекания. Си пекан на грил. Да, бе. Ти като му пита за той, толкова с глупости говориш. Не. 5. С повече хора да е. Добре, значи аз снимам, спирам и аз пък. Спирам клипа за пейнтбала и ще пускам за бейсбилдър. Няма да мога. Защото няма мога. Ще го кача от YouTube. От YouTube ще го кача. Аз не влизам в VBOX. YouTube е най-якия сайт. Аре, спирам клипа.